вода и глицерин се появяват железни събитния, а върху и подсъда се насочва полюс на постоянен магнит или електромагнит. При поставянето на постоянен магнит подсъда с вода, така че единия полюс да е насочен към дъното на съда, ферромагнитните частици се ориентират в концентрична кръжност. Явлението представлява една голяма крачка към изясняване на магнитните явления, защото в природата съществуват дълбоки взаимни връзки. По кръгове се движат и подреждат тела и частици от макро или към света. Това би могло да се потърси и полезността на магнитно-кръгови ефект. Ефект, който допълва явленията, при които се наблюдават концентрични кръгове.